с чар, финес и артистичност, състезателите поднесоха истински спектакъл на публиката в зала Арена. Професионално жури оценява изпълненията на двойките, латинотанците, ча-ча, джайв, румба, самба и пасо-добле. Призовите места в 18-тия турнир по спортни танци за Купа Шумен завоюваха танцови двойки от Русе, Шумен, София, Варна и Поморие. Домакините от клуба по спортни танци Фея Данс към Общинския младежки дом триумфираха на почетната стълбичка с печелените едно първо, едно второ и три трети места. И състезатели, и жури оцениха високо турнира. Мисля, че турнирът е изключително добър. Имаше доста така справедливи награждавания, конкурентни двойки, всичко беше наред. Мен хареса главно залата, предвид, че всяка година посещаваме Шумен на състезания и тази година за първ път сме в тази зала и много добра обстановка и атмосферата е просто невероятна. Чудесно е, че тук в Шумен имате такава страхотна придобивка. Това е място, което наистина има притегателна сила и предполагам от тук нататък ще стават много интересни събития в града. Тук има условия и възможности да се прави голямо международно състезание. Състезанието донесе много емоции и на най-малките участници, които тепърва покоряват върховете в красивия спорт. Турнирът по спортни танци организираха Община Шумен, Българската федерация по спортни танци, Общинския младежки дом и клуб по спортни танци Фея Данс.